Здравейте! Аз съм Боряна Момерин и съм инициатор и един от създателите на Български институт за соматично образование. Много съм щастлива днес да имам възможността да ви представя мой учител, ментор, човека, който преди много години ме вдъхнови да започна да уча Somatic Experiencing и въобще да тръгна по този път на работа с травма. Човек, с когото имаме много професионална и лична история, човек, когато мога да нарека свой скъп приятел. Това е Галина Дензел. Здравей, мила Галя, и добре дошла в нашия разговор днеска. Събрали сме се, за да поговорим, защото в края на месец август нашият институт организира твой workshop по много специална тема тук в България. И искаме заедно да представим това обучение на хората, които биха участвали в него. Този workshop ще представи тема, с която ти работиш от години, и в края на месеца ще споделиш своя опит и знания, трупани през толкова много години тук в България. Първо искам да те помоля да кажеш няколко думи за себе си, за своя опит, за своя професионален път, за да може хората да научат малко повече за теб. Благодаря, мила Бори, за поканата, за възможността да бъдем заедно. За мен е много вълнуващо да дойда в България и с твоя помощ и с помощта на другите организатори от Института за соматично образование, да можем да създадем не само среда, в която българските специалисти и хора, на които им е интерес на соматичната работа, да се развиват, но и среда, която сама по себе си може да бъде хранителна и питателна за всички, както за крайните потребители, клиенти, ученици, пациенти, така и за хората, които ги подкрепят. Соматичната работа, за разлика от друг тип терапия или обучение, или личностен растеж, е нещо, което не може да остане само на ниво интелектуално познание или информация. Предлага на всички нас, които се занимаваме с този тип работа, покана за лична трансформация. И тази покана за лична трансформация е едно доброволно участие в пълното развитие на капацитета на всеки един от нас. Много често ние участваме в това развитие не като доброволци, а когато съдбата почука на вратата и дойдат симптоми, дойдат конфликти, дойдат големи някакви трудности дали са в работата, дали са във връзките ни, дали са в семействата, в които сме израснали, или в избраните ни семейства. Нещо, което е вълшебно за соматичната работа, е, че по един много нежен начин можем да подпомогнем себе си и да доброволстваме нервните си системи за развитие, без да е нужно да сме в някаква огромна криза. А пък Да, истината е, че много често хората търсят терапевтична помощ, когато са в криза. да. И всъщност моята мечта, моето желание, копнеж, е все повече хора да разбират за това, че соматичната работа е път към личностно развитие, както на телесно ниво, на хоризонтално ниво, така и на духовно ниво, на вертикално ниво. И там, където хоризонталното и вертикалното се срещат, е нашата голяма възможност за наслада от това да сме да стъпили здраво в живота си и да се чувстваме добре, да имаме усещане за добруване и за душе добруване, примерно, като такава дума. Да. Моя път, много хора в България ме познават като човек, който много дълго време се занимаваше с движение и с болка. И когато започнах да работя в Щатите и открих моето студио тук, което се казваше MoveWell, както в България MoveLBG, много бързо установих, че хората, с които работят тук, имат нужда от друг тип помощ,
заради начина, по който моята работа беше организирана, така че аз бях до клиника за различни наранявания. Хората, които изпращаха, докторите, които изпращаха пациенти при мен, изпращаха всички, на които те не могат да помогнат. Да. И нещо, което е от една страна част от моите адаптации за оцеляване, от друга страна е част от моята душа и начина по който аз се развивам в моя живот, е, че когато има нещо, което аз не разбирам, ам, моят първи инстинкт е да го разбера. Сега Мгм. съм в средата на 40-те си години малко по-мъдра и имам сега други опции, като ако нещо не разбирам, има други хора, които могат да се включат в отбора. Но в началото на 30-те си години все още нали, в мен имаше един такъв хъс и заряд и амбиция аз да разбера всичко. И всъщност аз видях, че когато работя с хора, които имат 5, 10, 15, 20 операции, 5, 10, 15 катастрофи, падали са от хеликоптери и всякакви други такива трудности. Моите умения като човек, който работи с биомеханика, с ресторативно движение, който разбира от масаж, от структура на тъканите, от мускулно тестуване, всички тия неща, които аз работех много добре, не бяха достатъчни. И в някакъв момент започнах да виждам как аз като специалист по движение, ако ще продължа да се развивам и ще мога да помагам добре на хората, трябва да започна да разбирам как работи нервната система и защо някои хора толкова лесно се възстановяват от наранявания, докато други хора влизат в хронични, Мгм. ам, в хронични симптоми и в Мгм. хронични болки. Защо за някои хора една катастрофа не е проблем, докато даже по-лека катастрофа за някой друг изглежда като края на живота и има комплексно посттравматично разстройство и един куп други трудности. И започвайки да уча неврологията и специфичната наука около хроничната болка, което се казва новата наука за болката, The New Science of Pain, Мгм. започнах да виждам как всъщност нервната система е в основата на всичките ни несъзнателни начини, по които реагираме не само на болка и нараняване, но и на емоционална болка или конфликти, които израстват между хората. Или неща, които се случват в социополитическия аспект, които ни разклащат безкрайно и ние не може да се разпознаем и не може да гледаме децата си добре или да обръщаме внимание на работата си. И в този момент, в който вече бях много навлязла в работата с невропластична болка и как да работим с хора, които имат наслагвания, ам, на английски Multiple Trauma Vortex е една идея, че има като един водовъртеж от множество травми, които са се завъртяли заедно и имат ефект върху тялото, все едно, че имаш една новогодишна елха, на която половината и лампи не светят, другите светят, пък половината другите дават на късо и може би няколко котки са скочили и са раздърпали гирляндите. И е много трудно да разбереш откъде да захванеш да организираш тази елха с всичките й подредени неща. И започна да виждам колко малко знам, което е много от една страна смиряващо, от друга страна обнадеждаващо. Защото колкото по-малко знаем, толкова повече има възможност за развитие. И по това време аз бях в малка катастрофа, такава, която хората дори може да не я броят изобщо за катастрофа. Мгм. Ам, и като човек с чувствителна нервна система, нещо, което не знаех по това време, примерно като дете, гастроентеролозите са казвали, о, ти имаш много чувствителни черва. Стените на твоите черва са много тънки. Или пък, ами ти имаш много чувствителна съединителна тъкан. Или пък ти си много емоционална. Обаче никой не ги беше събрал тия неща като една финна чувствителност на нервната система, една нервна система, която е по-прозрачна, като това, тази дреха, която съм си облякла, и през нея могат да минават всякакви неща. Да, И ги няма усещаш, граници. и ти ги усещаш вътре в тялото си. Аз знам, Бори, че ти също имаш такава финна чувствителност. Мгм. И макар, че беше малка тази катастрофа,
За мен остана първо хронична болка и после едно постоянно такова усещане в тялото, че нещо лошо ще се случи на всеки светофар. Да, хипертревожност. Точно така, на хипертревожност, една постоянна напрегнатост, особено в раменете и във врата. И разговаряйки с Лоис Лейни, която е мой ментор от много дълги години, тя каза: "Бе, защо не направиш няколко серии соматично преживяване? Аз имам много добър терапевт, при който мога да те изпратя." И за 2 сесии соматично преживяване всичките ми симптоми си отидоха. Но не само симптомите ми си отидоха, аз видях, че начина, по който терапевтката работеше с мен, беше като една рамка, като една матрица, в която всичката моя чувствителност можеше да си намери място. И изведнъж с цялата ми възможност да усещам на много финно ниво различни усещания телесни, или пък емоции, или как тези емоции се движат в тялото, или това, че виждах образи и имам изключително ярки сънища. Всички тия неща нямаха структура. Те бяха като едни парчета от един красив шарен пъзел, които са разпръснати из цялата Вселена. И работейки с нея през тия 2 сесии, аз всъщност видях, че соматично преживяване дава все едно като конструкция, като матрица, в която всичките тия неща, които аз ги бях виждала като проблемни, ти си много чувствителна, а плюс това израствайки в културата на Източна Европа и Балканите, тази чувствителност, тя не е много полезна. Защото има една нишка на оцеляване, кармична, която тече на Балканите и в Източна Европа, където е хубаво да си малко по-дебел кош, хич не пречи. И, Да, и всичко това, което ми беше показвано на мен като с едно изкривено огледало, с едно проблем, да, изведнъж аз започнах да виждам, че той е проблем, защото няма място в мен. Аз нямам начин, по който да мисля за тези неща, които усещам, и нямах контрол върху тях. Една моя ученичка казва много красиво: "Когато се надигне голяма емоция в мен, усещам се едно някой ме атакува отвътре." И това да, беше и моето усещане. Все едно вътре има една армия от непознати преживявани усещания, които нали, във всеки един момент те взривяват отвътре. Отделно пък енергийната ми система е такава, че пали много бързо. И, да. и за мен беше изключително трудно да разбирам себе си, да не говорим какво е да овладееш тази финна чувствителност и да я ползваш за добро, за себе си и за другите хора. И в рамките на тия първи 2 сесии за мен беше ясно, че аз ще уча соматично преживяване. Ам, Написах една молба, писмо, защото аз не съм терапевт. Показах им всичко, което работя, всичко, което съм създала, начина, по който работя с хронична болка. И горе-долу около 5% от хората, които учат соматично преживяване, са не терапевти. Ам, и беше много вълнуващо за мен, че ме откликнаха на моята молба и ме приеха първо като човек, който е чужденец и няма никаква история в тази държава, второ като човек, който не е психотерапевт. И започвайки да уча соматично преживяване, като курса започна примерно 2 месеца след тия първи 2 сесии, които аз бях имала, аз всъщност видях, че ще прозвучи малко драматично, обаче аз всъщност видях, че за мен има място на тая планета. М, Много хората се чувстваме така, когато започнем да учим соматично преживяване. И Да. също така, мои клиенти откриват много отговори за себе си, за всичко това, което ти обясни. Някак си се намираме не в патологията, а в това как системата реагира по нормален начин на Да, не извънредни неща, които ни се случват. точно така, точно така. И започвайки да уча соматично преживяване, за мен също се случи една много голяма промяна на преминаване от работа в посока движение, рехабилитация, физикална терапия, кинезитерапия, фитнес. От там към работа с нервната система, което е основополагащо, независимо дали си
фитнес треньор или масажист, аз бях някаква комбинация между двете, дали си рехабилитатор или си учител в детска градина. Каквото и образование да имаш, работата с нервната система минава отдолу и създава една основа под него. Ако тая купчина тук с карти е образованието на човека, независимо какво образование имаме, или пък примерно си родител и твоята работа е да отглеждаш едни деца добре, работа с нервната система влиза отдолу и слага една основа, независимо какво имаш отгоре надградено, което е вълшебно. И виждаш света сега вместо от една 3-етажна сграда, го виждаш от една 4-етажна сграда, което е вълшебно. И първо се получи едно голямо преминаване от една сфера, в която работих, към една друга сфера, която да, Припокриване. има припокриване в една Вен диаграма и същевременно един съвършено друг свят. Ам, Начина по който се общува в соматично преживяване, културата на образование, културата, която преподавателите и асистентите създават, самото темпо на работа. ам, Ана Чити, която е преподавател тук в Колорадския институт за енергийни науки. Тя казва, нервната система се променя с скоростта, с която цветето разцъфтява. Да. И всъщност ти да можеш да влезеш в едно поле, което Питър Левин и другите преподаватели с години създават, така че да може да влезеш в един ритъм и честота на функция на цялото тяло и нервната система, където всъщност има възможност за промяна. И И това първите... е изключително важно, за Да, да може тази промяна изобщо да се случи. Ние с теб много пъти сме си говорили за това, че тази култура и това винаги е била и нашата мотивация да направим този институт, за да може тази култура да стане основа и за развитието на много хора тук. Надяваме се, че ще предоставим тази възможност и ти си част от това, ти си за мен подкрепящ да. през цялото време това нещо да може да се случва. Мгм. И то се случва, нали, култура. Какво е култура? Култура е много нервни системи заедно. Виждайки как соматично преживяване носи едни култури, които са много по-древни от нашата съвременна западна култура и все пак ги превежда през невронаука и през невробиология, за да може ние да имаме през лявата страна на мозъка разбиране за това какво правим, когато влезем в тия дълбоки практики, които не са хич случайни, а насочват и осигуряват конкретни условия за организация на биологията, така че системата да може да премине от режим на оцеляване към режим на добруване и саморазвитие, което е И сложено затова, вътре. и затова тази среда е толкова важна, за да може да се предостави тази предпоставка, да може да се случи тая промяна. Точно така, точно така. Тоест, не може самичък легнал на дивана, или не е нужно човек да е легнал на дивана, седнал на шезлонг в задния двор, да четеш Waking the Tiger и да се случи чудо. М, Защото за да се случи чудото на връщане към естествения ритъм на нервната система, се иска среда. И тази среда малко по малко започна мен да ме променя. м, Започна да ме променя в личния ми живот, начина по който аз видях колко е неустойчив начина по който живея, ам, колко много искам от тялото си, колко малко време му давам за почивка или колко малко почивката е пълноценна. Всяка една дупка в графика ми беше запълнена с нещо. Отделно, напускайки България и живейки в Америка, аз запазих работата си в България и работех в 2 часови зони, което, нали, прави един двоен работен ден. И като човек, който винаги се е крил в работата си от болката си, за мен това беше много добре дошло. И започнах с соматично преживяване да виждам как всъщност, ако имам хронична болка или ако имам различни симптоми в тялото или в психиката си, те бяха защото нервната ми система е настроена да живее на режим оцеляване от раждането ми. Често, когато споделим за раждане, и съм сигурна, че с теб ще направим още интервюта и ще говорим специално за перинаталната травма,
С Но когато говорим за удоволствие. раждане, много от вас, които са родители, слушайки, започвате да мислите за това как сте да вредили на децата си. И това изобщо не е идеята тук. А да кажем, че раждането, идването на планетата, както и отиването си от планетата, има конкретни фактори, конкретни маркери, които за всяка една душа имат собственото си отражение. М, И начинът по който се раждаме, и начинът по който взимаме първия си дъх, обстановката, в която сме родени, обстоятелствата, около които сме родени, определят тонуса на нервната система. И всъщност аз започнах да виждам първата година и половина работа, защото не е само обучението в соматично преживяване, а и всички лични сесии, които правиш, за да можеш да станеш добър терапевт или в моя случай аз се подготвях да стана добър преподавател. За да станеш добър преподавател, добър практик, е нужно ти да минеш през всичките тия трансформации. абсолютно. И нещо, с което аз се борех през цялото време, беше моята връзка с храната. И въпреки, че бях учила нутрициология и сама по себе си бях ам, човек, който помага на другите да се хранят добре и водех хората през различни хранителни програми, или съм създавала хранителни програми за стотици хора през кариерата си, за мен храната беше много, много трудна. Връзката ми с храната беше много трудна. Трудна от гледна точка на това, че имах чувствително храносмилане и много често болки в стомаха в червата. Чувствително от гледна точка на това, че ме беше страх от много храни. Ам, Изпитвах огромен ужас от това да не напълнея. И един свръхконтрол върху храната, като това имаше различни измерения. Като започнем от това, кое е най-здравословното нещо в момента. Нали, сега кинолата ще ни спаси. Да, Или изведнъж ще почна да ям чия пудинги, ще имам толкова вълшебни омега-3, че косата ми ще стигне до кръста. Нали, всякакви такива но, фантасмагористични и фантастични идеи около храната, където на храната и се предаваха, като разглеждам моята история, два цвята. Или е нещо много вълшебно и ще м, създаде някаква райска градина в моето тяло, или е нещо, което има тъмна страна и ще създаде някакви проблеми. Но никога не беше връзка между мен и храната, където храната може да бъде нещо добро, нещо изграждащо, нещо хранително, без да има екстремни или интензивни някакви преживявания около храната. И работейки това, което работя сега, с цял метод развит за работа с храната чрез нервната система, мога да видя как моята нервна система с години е изразявала своето състояние чрез моята връзка с храната. И че тялото не е имало друг начин да ми покаже как се чувствам, освен през прекогнитивното и превербалното отношение с храната. Интересното е, че ако се върна, особено когато работя с ранните ми, най-ранните ми детски преживявания около храненето, ако се върна към този най-ранния период, в който ам, не мога да намеря това, което ме задоволява и което ми е вкусно. А, не мога да намеря текстури или вкусове, които са ми приятни. Дълго време без храна, да, а, след това време с много храна. И една постоянна фрустрация, че нещо, което трябва да е просто, е много сложно. И всъщност това са най-ранните им преживявания като бебе, които и моите родители, като ми разказват за това как те са се... м, Как е била голяма трудност да намерят нещо, с което аз мога да се храня. Същата енергетика, същото усещане, същия тон на трудността вървеше през целия ми живот. И всъщност до времето, в което започнах да уча соматично преживяване, като съм била на 33, 34, вече тотално се бях отказала, че ще мога да имам нормално отношение към храната. И някак си бях се предала. Бях се предала, че ще бъде лесно. И си бях казала, окей, Галя, толкова много други неща вървят добре, имаш семейство, имаш хора, които те обичат, имаш кариера, която ти харесва, има неща, които са ти интересни да учиш. Това, че храната е проблем, ще го оставим някъде настрани и няма да се занимаваме с него.
не си в болница, нямаш анорексия, не е нужно да си на системи, не повръщаш всеки ден. Това, че ти е тревожно около храната, ще го преживеем. И много хора живеят така. Облягат се на нещата в живота им, които вървят добре, затворили се някъде в някакъв гардероб проблемите с храната, или проблемите с съпруга, или проблемите с децата, или проблемите с работата, или това, че повръщат от време на време. Па не е толкова голям проблем. Истината е, че да можем да минимизираме е важно. Защото иначе пък можем изцяло да бъдем погълнати от нещо, което не върви. Но нещо, което Особено се случва. когато сме малки. Когато сме малки, нямаме друг начин да се Точно така. справим, освен да минимализираме, защото нямаме капацитета да посрещнем това, което ни казва тялото. Точно така. И за мен беше огромно изненада, че някъде към втората година соматично преживяване, в тази година, в която бях преработила медицински травми и други неща, които бяха много трудни в моите тинейджърски години, а, някакси се намерих в нормална връзка с храната. Можех да се храня без да ме боли стомаха, можех да се храня без да трябва да преценявам колко има в чинията ми спрямо това, колко съм се движила този ден. Но най-интересното беше, че когато погледнах в огледалото, не виждах тук какво ми се клати, или тук какво ми виси, или тук къде имам някъде бръчка, а виждах някакси гледната точка, от която се виждах, не беше отвън, а все Да. едно имаше някой вътре в мен, който през моите очи поглеждаше в огледалото. И за мен това беше един такъв момент. Много често хората питат, имаше ли момент, в който ти усети, че всъщност нещо се е променило. И за мен това беше момента, в който на втория етаж на старата ни къща в Калифорния, едно огледало такова с криви сребърни вълни отстрани. В момента, в който погледнах в него, не бяха едни парчета, които трябва да бъдат ремонтирани, а един цял човек, който има душа. И за мен това беше повратен момент, в който за мен стана ясно, че нещо драматично се е променило в моето тяло. И това беше моята мотивация да се върна назад и да видя кои са тези практики и кои са тези умения, кои са начините, по които аз се отнасях с тялото си различно благодарение на соматично преживяване, които бяха довели първо до разтоварване на стрес физиологията и второ до една промяна на моята вътрешна организация. И това ме доведе до това да предложа на теб и няколко други момичета в България да опитате заедно с мен дали същите практики, които са били полезни за мен, биха били полезни и за вас. И така започна с емоции и храна в България. Мой експеримент да видя дали мога да организирам уменията си за работа с нервната система. Първо от соматично преживяване, по-късно от соматична практика и от невроафективния модел и вече в по-напредналите фази работа с сенсорната система, работа с ранните детски движения, Да. работата с краниалните нерви, с дишане, с много различни методики, които просто като в една централа се събраха. И Да. оттам дойде моята идея да напиша книга за моите ученици през 2019, която първите хора, които я прочетоха, казаха, ама това не трябва да е само за твоите ученици, трябва и други хора да могат да прочетат. И благодарение на доверието на много хора около мен и добри редактори, и добри преподаватели, технически консултанти, плюс а, вълшебни дизайнери, фотографи, художници, успяхме да направим една много полезна книга, която не е, а, не е голяма. Ако заспиваш с нея, не е като с Габор Мате да те удари по главата после и да имаш синьо на челото. Една лека книга, която в 120 на страници по много практичен начин показва на хората кой е пътя към работа с нервната система и хранене, за да можем да започнем от някъде да разплитаме ам, тия заплетени гердани от Да. ранното ни детство, които водят до това да имаме трудност с храната. А когато имаш трудности с храната,
Независимо дали се ограничаваш и внимаваш за всяка една хапка, или това е довело до хранително разстройство, което е диагностицирано, или хората, които повръщат, или хората, които минават през двете крайности, за ограничение и за повръщане, или арфит, който е проблеми с текстурите. Книгата ти наистина е вълшебна, защото в тези кратки страници ти си обхванала всъщност най-важните неща, с които да обясниш тази връзка между храненето и нервната система и най-ранните ни преживявания, как това се формира. Мгм. Да. До мен ми се струва, че в нашия увод ще е 2 часа, ще се опитам да го Да. събира. Но Ако за искаш мен... да кажем мъничко предварително за Мгм. това каква е връзката между стреса, травмата и разстроеното хранене и разбира се тази база, която нервната система ни дава. Това е всъщност, което ти преподаваш и изключително умело успяваш на много, много прост език, толкова сложна материя да я предадеш, така че да бъде разбрана и да достигне до хората по най-полезния начин. Мгм. Надявам се да мога да оправдая твоето доверие и на български. Но за мен е много важно всеки един да разбере, независимо дали човек е професионалист или просто се интересува от собствената си история и хранене, че начина по който се храним се задава от времето, в което сме вътреутробно и М, вътреутробното ни хранене и храненето, преминаването от вътреутробно хранене, което се случва през плацентата, към храненето чрез кърмене и след това отбиването и захранването с По-твърда храна, може би, да. по-твърда храна. В тези периоди не само се развива нашата способност да се храним и сетивната ни система, как възприемаме света чрез устата, носа, М, ушите, кожата, Да, очите, с сетива. Да. петте сетива за далечно възприятие, а и как възприемаме света чрез сетивата за близко възприятие, които са усещанията за интероцепция, което са телесните усещания, топло, студено, меко, твърдо, стегнато, отпуснато, проприоцепция, което е позицията ни в пространството, и еквилибриум, вестибуларния апарат, който е свързан с ориентацията ни в пространството и рефлексите между очите и позицията на главата. Докато бебето развива сетивния си апарат с външните и вътрешните сетива, плюс способността си да се храни, бебето също така развива системата си за привързване към човека или хората, които го хранят. Дали случай от гърдата на майката или го държи човека, който го храни с бутилка. Функциите за засмукване, засукване, преглъщане и дишане се медират от нервите на парасимпатиковата или системата за почивка и храносмилане. Това е системата Системата за свързване. от 12 краниални нерва, които в началото отговарят за това детето да може да се храни, детето да може да се успокоява и детето да може да спи. Да. Когато системата за отпускане и за хранене, за храносмилане и за почивка, по някакъв начин нейната функция е нарушена. Тя може да е нарушена заради алергии, може да е нарушена заради медицински проблеми, може детето като се е раждало да е преглътнало течност, може да има връзката на езика, да е френеума да е по-къс и детето да не може да засучи добре, може да има ушни инфекции. Един куп неща се случват на малките човеци. Да не говорим, че често и майките могат да се разболеят от нещо заради затруднения, компликации медицински по време на раждането, има инфекции, един куп неща се случват. Това може да наруши начина по който детето се храни и начина по който детето се привързва. Тоест едно дете, на което нервната му система, ако условията са спокойни, то може да се храни, да усеща когато е гладно,
да се нахрани добре и после да се отпусне, може детето всъщност да стане тревожно, притеснително по време на хранене или да използва храненето като начин да се дисоциира. И пораствайки, отбивайки се от кърма и започвайки да се храним с твърда храна, системата на сетивата, сензорната система също се развива. Трябва да преминем от едни текстури към други, от обработване на информация, която е била доста простичка, към информация, която е по-сложна. И там могат да започнат често трудности с захранването или трудности с приемането на твърда храна. И много често ам, родителите могат да кажат, какво и аз бях злояд, и аз ядях само две неща. И много бързо да минимизират и да изпуснат това, че всъщност на детето му е трудно да премине от една фаза на хранене към друга, защото системата на сетивата не се развива добре поради стрес в самата система. Много интересни неща. Сигурно ще ни разкажеш много повече на този Много повече. шоп, който ще правим. Ще направиш за хората тук в България. Много повече. Какво те могат да очакват от тебе? Какво ще научат, освен всичките тези подробности, които са супер интересни? Какво още може да очакват от това обучение с теб? За мен е много важно да дам на всички, които ще дойдат, не само теорията, това, което ви разказвам в момента за захранването, за краниалните нерви, за системата за храносмилане и почивка, а да ви дам преживявания в вашето собствено тяло, с които да промените ам, състоянието на нервната си система. Защото нервната система има три основни състояния. Състояние, където се чувстваме свързани, подкрепени, спокойни, където може да имаме състрадание, емпатия, спокойна връзка едни с други. И това е състоянието, в което ние можем да си почиваме и можем да храносмиваме и можем да имаме здрава органична връзка с храната. Тази система за социално свързване се развива от същите нерви, които в началото отговарят за сученето и преглъщането и дишането при малките бебета. Тоест същите тези нерви, които помагат да се храним, по-късно помагат да се чувстваме свързани едни с други и да се чувстваме в безопасност в общуването с другите хора, да можем да получаваме сигнали за безопасност и нервната система да може да е сравнително отпусната и спокойна, когато условията за това съществуват. Ако нервната система е в едно от другите си две състояния, или симпатикова възбуда, което е състоянието бий се или бягай, тогава ресурсите са насочени към движение и изпращане на кислород и глюкоза към мускулите, за да може да се активира цялата физиология. И това не е състояние, което подкрепя храненето. Нито избора на храна, нито приготвянето на храна, нито интуитивното свързване с храната, така че да имаме удоволствие, нито здравото храносмилане след това. Защото всеки един хранителен цикъл, аз ще ви преподавам за хранителния цикъл и какви са частите и основите на хранителния цикъл, ние не можем да влезем в здрав хранителен цикъл с нервна система, която в момента е сложила ресурсите си към оцеляване. Третия начин, по който нервната система функционира, е ако влезе в фаза на замръзване, което е част от хиперфункцията на дорсалния вагус, който е под диафрагмата. И ако ние всъщност сме в най-дълбоката си програма за оцеляване, където примерно животни като опосуми, кози, гълъби, монгуси припадат и се преструват на умрели, всъщност това е същата физиология, която ние имаме наследена от нашите роднини, животните, които дълго време, още от времето на хрущялните риби, които са влизали много дълбоко под повърхността на леда, за да могат да оцелеят ледниковите периоди. Още от това време стои тази физиология дълбоко в тялото. Ако сме в тази дълбока физиология за оцеляване, аз бих казала, че по-голямата част от хората имат част от тази физиология активна още от вътреутробното си развитие в среди, в които има много стрес, както в България социополитическия стрес продължава
векове наред и не Да. се вижда края. Можем да видим как всъщност нервната система, когато е в свръхактивация или в хипофункция, тя не може да подкрепя здравото храносмилане. Това, което искам да ви преподам, когато се видим в края на август, е първо да разбирате неврологията и да разбирате невробиологията на организацията, за да може да знаете къде е вашето тяло. Защото храната може да е пред вас, но това не означава, че тялото е готово да се храни. Да. Или тялото може да е готово да се храни, пък пред вас да няма храна. Това също е друга ситуация, която много от нас са страдали от нея и епигенетично през нашите М. прародители в много от нас има страх от глад и глада Не създава носи тази информация. паника и терор. Точно така. И ако можете да разпознавате състоянието на собствената си нервна система М. или нервната система на пациентите, учениците, с които работите, има възможност да започнете да виждате хранителните поведения. Дали е ограничение, рестрикция или прекаляване с храна или всички възможни вариации на разстроено хранене. Да почнете да ги виждате като изразяване на това в коя част, в кой клон на нервната система се намира човека в момента. Да. Аз знам, че примерно ако се храня компулсивно, съм в М. симпатиковия дял. Ако се храня с шоколад и с кафе и с сладки неща на малки хапки през деня, съм в замръзване и в дорсалния дял на вагуса. Започваме да виждаме как всъщност страданието с храната не е проблем, а е симптом на истинския проблем, който е, че физиологията по някакъв начин е за, застинала в хиперфункция или хипофункция и не може гъвкаво да влезе в вентрално, в социално, в спокойно функциониране и не може предния дял на вагуса, вентралния дял на вагуса, плюс краниалните нерви, които подпомагат храносмилане и почивка, комуникация и това да се усещаме в достатъчна безопасност с хората около нас, няма достатъчно електрически поток към тази част на тялото, за да може да има неврологичните условия, биологичните условия да се случи органичния хранителен цикъл нормално. Тоест, вместо да виждаме симптомите, моето желание за вас е, ако дойдете и минете през това обучение, е да започнете да виждате това, което е в корените на симптомите и как нервната система използва храната да изрази себе си М. или как използваме храната да потиснем това, което нервната система се опитва да изрази. Да, и ние не можем да... Нямаме капацитета да срещнем. Точно така. А този капацитет, той не е въпрос на дисциплина или на характер или на това колко сме интелектуално развити, а е функция на това до каква степен можем да се облегнем на други хора за корегулация. Да. Нещо, което в култури, където е имало много дълго време социополитически трудности или децата М. са възпитавани да станат малко по-твърди и така и да се Твърди. справят с живота. Това като вица, дето на американския баскетболист му казвали отпусни се преди да Да. трябва да вкара кош, а на българския баскетболист му казва Стегни стегни се. се, стегни се. Система, която се е стягала дълго време, тя не може да се отвори и да приеме това, което е добро в средата. А за Да. да можем да сме нахранени добре, първо трябва да може да чуем нуждите си, а ние може да ги чуем само когато системата е в относителен покой и системата за храносмилане и почивка функционира на неврологично ниво. Иначе чуваме нуждите си за оцеляване, а не нуждите си за хранене. Това са две различни нужди. Истината е, че е въпрос на време всеки един от нас да влезе в някаква програма за оцеляване, просто защото стресът е неизбежен. Въпросът е да не застиваме там, да не Да. пецваме там, а да можем гъвкаво, нервна система гъвкаво да сменя посоката си.
И много важно самите ние да можем да разпознаваме тези сигнали, за да можем да си помогнем да Мгм. излезем от тези запецнали места, от тези Точно така. блокирани места. Да, Точно така. и както ти преди малко каза колко е важна корегулацията, всъщност ние знаем, че корегулацията е в основата и на успешната саморегулация. Когато нямаме изграден този капацитет за свързване с другите, ние не можем и успешно сами да се регулираме, така че да излизаме от там. Колко е важна връзката Мгм. всъщност от най-най-ранното ни съществуване. Супер, супер важна и всъщност едно от нещата, които виждаме, а, когато проблемите с храната ни доведат до соматична терапия, Да. е, че то като един айсберг, под това, което виждаме като симптоми с храната, стои една цяла недобре развита нервна система, Да. която има много ограничени параметри на оптимално функциониране. М. И моето желание е, както с този workshop, така и с други неща, които ще правим заедно с Бисе в бъдеще, е да можем всеки един от нас да види колко по-богати са нашите възможности, колко повече възможности имаме за функциониране и как всъщност живеем по един много ограничен начин, когато стреса ни вкара в програми за оцеляване. Всъщност отдолу стоят едни много по-богати възможности за биологията ни, за това да се чувстваме добре, но за десерт ще кажа само това, че никой не иска да се чувства добре, като това да е крайната цел. Ние се чувстваме добре за да. И всеки един от вас би било много хубаво в този workshop. Ще имаме възможност да кажем, искам да се чувствам добре за да. Кое е това нещо, което стои вътре в нас като зародиш, като една семка, която иска да се разгърне и да порасне, и кое е това, за което ние сме дошли тук. Защото докато се занимаваме с храна, и това е основната ни тема, това е темата на деня и с това си лягаме и с това се събуждаме, ние реално пропускаме един цял живот. Има един цял неизживян живот. И скръпта, която аз срещнах, виждайки колко неизживяни животи имам заради проблемите с храната, беше огромна. И не бих могла да преживея тази скръп, ако нямах помощта на всичките помагачи и терапевти около мен. Така че моята покана е да дойдете, да видите една различна гледна точка и да видите, че тази различна гледна точка всъщност отваря един цял свят, който е много богат. Да, онова красиво нещо, което иска да се роди през нас и не е имало възможност до сега. Да. Мила Галя, много ти И благодаря. аз благодаря, Бори. Изключително съм щастлива, че ще споделиме този workshop и от тук нататък нашата работа. Ти знаеш, ти си кръстница на Бисе. Ти си Акъм си погачата. човека, който ме е водил през целия ми път с много дълбока любов и благодарност към тебе. Очаквам те с нетърпение. Надявам се да има много хора, които да чуят мъдрите ти думи и знания, които през личния си опит ти ще им разкажеш и ще споделиш всичко, което и лично си преживяла. Не е само една теория, която разказваш, но е нещо много по-дълбоко и много по-красиво. И се надявам да има много хора, които наистина да дойдат и да те чуят и да вземат Благодаря. това богатство. И ти благодаря, че отделяш от времето си в вакансията си, за да направим този workshop заедно. Благодаря. Благодаря, мил Бори. Успех и ще се видим скоро. До скоро! Очакваме те!